Здравейте на всички, добре дошли в Ехото на Лозята, подкаст подкрепен от Сертиджоб. Да се върнем на производството на шампанско и за критичната роля на берачите в превръщането на гроздето в вино. Знаете ли, че в Шампан с твоите 343 хектара площ, те се берат изцяло на ръка? Беритбата представлява ключов етап в процеса на изработването на шампанско или вино. Символизира преминаването на гроздето от лозята към винарната. Този критичен етап е резултат от година интензивна работа в лозята и зависи изцяло от ангажимента и енергията, които берачите вложат. Как тези подбрани гроздове се превръщат в шампанско. След пресоването на гроздето, което се състои в извличане на соковете, започва алкохолната ферментация. През около 15 дни гроздовия сок се превръща в захарите и захарите се превръщат в алкохол, давайки началото на спокойните бели вина, наречени светли вина, които са основата на шампанското. Част от вината се задържат за създаването на резервни вина, които ще се използват в смесванията през следващите години. Смесването е съществен етап, при който различни светли вина от годината и резервни вина се смесват, за да създадат шампански с еднакъв характер и вкус през годините. След смесването, шампанските се бутилират с добавянето на захарна есенция, съдържаща вино, захар и мая. Това предизвиква вторична ферментация в бутилката, създавайки по този начин пяната и характерната за шампанското ефервесцентност. Бутилките след това се поставят хоризонтално за стареене. Важно е да подчертаем, че този процес включва също така етапи като развижване за премахване на утайката, изсипване за изхвърляне на замразените отлагания, дозиране за определяне на захарността, затваряне и накрая етикиране за завършване на презентацията на виното. 40% от площите на френските лозя все още се берат на ръка, включително 100% в Шампан. Обобщавайки след тежкия труд на берачите, гроздето се пресоват, ферментират, смесват, бутилират, стареят и преминават през различни операции преди да бъдат затворени и етикирани, за да бъдат накрая дегустирани като великолепни шампанска. Не забравяйте и другите ни два подкаста Ехото на лозята. Те са на разположение. Берачи, познайте вашите права и здраве и сигурност за берача. И така за нашите международни приятели, на нашите подкасти на английски, румънски, френски, полски и турски език. Сертиджоб ви благодари за вниманието. Моето име беше Венелин. До скоро в следващия епизод. Благодаря.